отношение към Съединените щати в България, да изнесе доклад на тема американското присъствие в България. Okay, we'll set you up over there. Where is Chairman Serafim? Somewhere. Okay. Well, I wanted to say thank you to him for this opportunity today, and also thank you, Chairman Lee. Аз искам да му благодаря за тази възможност днес да бъда тук сред вас. Okay, thank you very much, industry leaders, also for this opportunity. It is an honor to speak with you today. I'm going to talk about America's involvement, the American military's involvement in Bulgaria, and then talk about the ties between industry and the military. Аз искам да благодаря също и на всички вас, присъстващи тук, представители на компании от сферата на отбранителната промишленост. За мен е чест да съм сред вас. Днес ще говоря за участието на Америка в отбраната и сигурността на България, както и за връзките между военната индустрия и въоръжените сили. So, how committed is the American military to Bulgaria? Well, right off the bat, one of the things that you can see if you go down Kozyak Street is one of the largest embassies in Sofia. And we have 5 defense attachés. И така, на въпроса колко ангажирана е американската армия с България, мога веднага да кажа, че като погледнете на улица Kozyak, ще видите най-голямото посолство на чуждестранно посолство в България. Освен това, в нашия офис работят 5 военни аташета. We also have an Office of Defense Cooperation. So 22 members on our team, 12 of whom are military. Ние освен това в посолството имаме един офис, наречен офис за военно сътрудничество. Общо нашият военен екип се състои от 22 души, като 12 от тях са военнослужащи. Many other embassies do not have a resident defense attaché at all. So their defense attaché lives in Bucharest or Budapest or Athens. Много другите посолства нямат постоянно представен военен офис или аташе по отбраната в България. Тези аташета са дислоцирани или в Будапеща, или в Букурещ, или в Атина, които отговарят за България на други държави. Now let's talk about money. The United States government has invested over $300 million into the Bulgarian military over the last 25 years. $300 million. Сега да поговорим малко за пари. Американското правителство е инвестирало повече от 300 милиона американски долари за последните 25 години в България. Just this year, we delivered 4 boats to the Navy. These 3 high-speed, rigid, inflatable boats. I got to go out in one. They almost killed me. Само тази година ние дарихме на българските военноморски сили 4 лодки. Това са едни бързоходни, патрулни, специални лодки. Аз имах възможността да се кача на една от тях, за малко не умрях. I thought the Navy Special Warfare guys would kind of take it easy since I was on board, but they did not. Мислех си, че тъй като аз съм на борда, силите за специални операции на българските военноморски сили ще го подават малко по-леко, но те нямат милост. We're also delivering 4 of Textron's Aerosonde UAVs to the 68th Special Forces. And if you add this money together, you're looking at $13 million just this year. Ние освен това ще доставим и 4 безпилотни летателни апарата на 68-та бригада за специални операции, произведени от Textron. И ако вземете всички тези неща заедно, това прави около $13 милиона само за последната година. And when we deliver these things, we do not just give the equipment. The U.S. military delivers a capability. So it comes with all the training, all the parts, an advisor, everything necessary for the Bulgarians to not only operate this capability, but to continue to operate it after the American advisor leaves. We train people to be trainers. И когато казваме, че доставяме някакво оборудване, всъщност това не са само предмети. Ние заедно с това доставяме някакви способности за българската армия, защото целият пакет доставен включва цялата подготовка, обучение, резервни части, както и консултации. Ние подготвяме бъдещи инструктори, които след това да поемат ролята да инструктират своите колеги и да ги обучават. Така че българските военнослужащи да могат да оперират и да действат с
с това оборудване, не само като ние сме тук, но и след като си тръгнем. And then we have a program called the European Deterrence Initiative, an American program through the American military executed by state, in which we've given $43 million to Bulgaria in the last 3 years. Освен това, САЩ има една програма, която се нарича Инициатива за възпиране в Европа. И по тази програма ние подкрепяме всички наши партньори и съюзници в Европа и до сега сме похарчили по нея $43 милиона. 43 милиона долара похарчени в България. We've done 6 projects at Grafik Natievo Air Base and 32 projects at Nova Selo Training Area. По тази програма сме завършили 6 проекта в График Натиево, авиабаза График Натиево и 32 проекта на полигона Ново село. Let's talk for a second about Grafik Natievo. We bring in these F-15s, they're guard planes, called Thracian Eagle exercises, about 12 aircraft and about 150 personnel. Да поговорим за малко относно операциите ни дейността ни в авиабаза График Натиево. По време на ученията, наречени Тракийски орел, пристигат в България изтребители F-15, които са част от силите на Националната гвардия на САЩ. Обичайно пристигат около 12 самолета и около 150 души персонал. So our pilots get to fly against MiG-29 pilots, and our maintenance also gets to work alongside the Bulgarian maintenance troops. Така че нашите пилоти имат възможност да летят срещу българските пилоти, които управляват МиГ-29. Да не говорим, че и инженерния състав и поддръжката на самолетите също имат възможност да обменят опит. Тоест български техници работят заедно с американски техници. Right now we're planning Sabre Guardian 2019. Sabre Guardian 2017 was the largest exercise in Eastern Europe. Sabre Guardian 2019 will be even larger. В момента сме в планиращата фаза на едно голямо учение Sabre Guardian 2019. Такова подобно беше проведено през 2017 година, което беше най-голямото учение в Източна Европа, а 2019 година изданието му ще бъде дори още по-голямо. Now for Nova Selo Training Area, I mentioned all the projects we've done there. It is an outstanding resource for us, but it's very meaningful to the Bulgarians as well. Относно полигона в Ново село, за нас това е един изключителен ресурс и източник. Ние изключително ценим възможността да тренираме там, но това също е полезно и за българските ни партньори. Because it is the only place where Bulgarian soldiers come and they work at the company level with American soldiers. Защото това е единственото място, където българските военнослужещи и бойци работят на ниво рота, заедно с американските си партньори. So when you have kids that are 20, 22 years old, and they for the first time get to work with a foreigner, a NATO partner, it's very educational for both the Bulgarians and the Americans. It's outstanding, really. Така че представете си тези деца, наистина, които са на около 20-22 години и за първи път имат възможност да работят с чужденци, представители на НАТО. За тях това е една изключителна образователна възможност и е вдъхновяваща. And then we have a state partnership program. Further evidence of our commitment to Bulgaria, our involvement here. The Tennessee National Guard has been here over 20 years. You guys have been putting up with Major General Hastings coming over here for 20 years now. Освен това, съществува и програмата за партньорство с щата Тенеси, която съществува повече от 20 години. Ако не знаете, щата партньор на България е Тенеси, така че вие хора трябва да се примирявате с постоянните визити и присъствие на генерал-майор Хейстън през цялото това време. I saved the best for last. So the last evidence of the commitment of the U.S. military to Bulgaria is my favorite, by far, and has the most impact of anything else we do. И разбира се, запазих най-доброто за накрая. Последното доказателство за изключителното партньорство между България и САЩ, което има изключително голям отпечатък върху нашето сътрудничество. It's called the International Military Education and Training Program, IMET. Се нарича IMET, или това е програмата за международно обучение. So we take Bulgarians, officers and enlisted, men and women, and we send them to the United States, where they go to school, they go to courses, and they go to our service academies.
По тази програма различни офицери и сержанти от състава на българските въоръжени сили се пращат на различни обучителни курсове, на тренировки, и друг вид обучения в школи, университети и колежи в САЩ. So if you really want to learn how Americans think and what's important to us and how we plan and operate, you go live in America and go to school with American military members. There's no substitute for that. Така че ако някой наистина иска да разбере начина на мислене на американците, какво е важно за тях, как те планират нещата, как действат и оперират, тогава трябва да отидете и да учите в американско учебно заведение. In the last 25 years, how many people would you guess that we've sent? И през последните 25 години колко души мислите, че сме изпратили в обучение по тази програма? We sent over 5,000 Bulgarians to school in the last 25 years. Some of your most senior leaders, indeed, your president, is a graduate of the IMED program. За последните 25 години сме изпратили повече от 5000 българи, които да се обучават по различни курсове. Някои от тях са изключително висши лидери, включително и президентът на България в момента е завършил такова обучение по програма IMED. So I hope I've demonstrated our commitment to Bulgaria. I'd like to shift focus now and talk about the tie between industry and the military at large. First, these modernization projects, this could lead to some opportunities for some of you in this room. Така че мисля, че демонстрира достатъчно ясно нашият ангажимент към България. Сега бих искал да продължа с връзките между сътрудничество между индустрията и военните, например модернизационните проекти, които биха заинтересували голяма част от вас, биха могли да заинтересуват. It's no secret that Bulgaria needs to modernize her military, the air, land, and sea. Your leaders know that, and they're taking steps to do exactly that. Не е тайна, че България има нужда да се модернизира по вода, суша и въздух. Вашите лидери го знаят и предприемат стъпки в тази посока. The U.S. government does not negotiate industrial offset, but our companies do. Американското правителство не може да договаря индустриален офсет, но пък нашите бизнес компании, фирмите биха могли. And then there's the fact that just if you modernize your military, recruitment goes way up and people stay in the military. So you're going to have a larger, more complex, dynamic military because of it. Освен това е истина, че ако модернизирате въоръжените си сили, тогава ще се увеличи интересът към военната служба, ще получите едни по-комплексни, по-развити и динамични въоръжени сили. Освен това, хората няма да губят интерес да остават на служба. Because industry and military are related and need one another. Indeed, industry can win wars. Защото промишлеността и армиите са свързани, те имат нужда едни от други и всъщност индустрията е тази, която би могла да спечели войни. When the Japanese attacked Pearl Harbor on December 7, 1941, they were calculating and planning on America not having much of an industry. Когато японците атакуваха Пърл Харбър през 1941 година, те разчитаха на това, че Америка няма много развита промишленост. That actually went into their planning. It was one of the factors they considered whether or not they should attack us. And at the time, the American industry was a sleepy, empty place, not much going on. Това всъщност ние знаем със сигурност, че е бил един от факторите, които са изиграли важна роля при планирането и вземането на решение дали да ни атакуват. По това време наистина промишлеността в Америка е, меко казало, заспала, просто едно празно място. But over the next 3 years, American industry turned out 28 aircraft carriers, 232 submarines, and an astounding 300,000 aircraft. 300,000. Okay. Но само за 3 години американската промишленост успя да произведе 28 самолетоносача, 232 подводници и 300 000 самолета. Летателни средства. Consider our own Civil War in America, 1800s. The soldiers in the South largely grew up in the woods,
They were expert marksmen, very, very tough people. They had a thing called the rebel yell, fierce. Да вземем за пример също гражданската война за САЩ през 1800-те години. Войниците са били наистина решени, безпощадни да се бият. Повечето от тях са израснали в горите, But the North had factories, and the North won that conflict. But the North had what? Factories. Но Северът разполагал с фабрики и съответно Северът спечели тази война. You cannot have a strong military without industry. Така че не може да имате силна армия без силна промишленост или индустрия. You have to have strong businesses to have a strong economy, and this especially includes the family-owned businesses. Което включва всъщност, ако имате здрава промишленост, здрава икономика, което включва и семейните бизнеси. But the flip side is true as well, in that you cannot have a strong industry or a strong economy unless you have a credible military. Но разбира се, обратното важи, че не може да имате силна икономика или силна индустрия, ако нямате силна армия. Because a peaceful Europe is a prosperous Europe, but you can only have peace through deterrence. Защото една мирна Европа е една просперираща Европа. Мир в Европа може да има само чрез въздържане. The thing about deterrence, though, it only works if you're no kidding ready to fight. Но това, което е важно относно въздържащите способности, е, че те работят само тогава, когато наистина сте готови за бой. And the more prepared you are to fight, the less likely you'll have to. И колкото по-подготвени сте за бой, толкова по-малко вероятно е да ви се наложи да го направите. So you can picture a guy walking down the street at night, and there's some kind of shady characters on this dark street. And if this guy, he's out of shape, and he's kind of glancing about furtively, and he's kind of worried and scared. Например, представете си един човек, който се разхожда нощем и вижда в сянката някакъв силует, но ако този човек не е в добра физическа форма, ако е колеблив, ако се страхува по някакъв начин. But on another street, there's another man, and he's walking down the street, and he's obviously in shape, and he's walking confidently, not with swagger, not arrogantly, but confidently. И на друга улица има друг човек, който се разхожда и той е в добра физическа форма, върви със самочувствие, не е арогантен, но просто има самочувствие. Now, which of these two men is more likely to have trouble that night? But you can't fake that. I mean, he has to, no kidding, really be in shape and have taken the time to learn how to fight to be able to have that confidence. So if these two guys meet? Nope. One's on one street, one's on another. So I'm drawing a comparison that the guy who's in shape and he taught himself how to fight is far less likely to have to fight than the other gentleman. Да, това, което се опитва да каже полковник Джонсън е, че всъщност, сравнявайки тези двата образа, единия, който е във форма и е спокоен, че каквото да се случи, той би могъл да се справи с него, е много по-малка вероятността да изпадне в такава ситуация, отколкото другия. Let me take a second now, and I want to talk about the tie between the United States and Bulgaria. Сега искам да обърна малко внимание за връзката между САЩ и България. So, if a U.S. taxpayer suddenly you spent $300 million US dollars, my tax dollars, in Bulgaria, how do you justify that? Например, представете си американският данъкоплатец. Ако Америка е похарчила 300 милиона американски долари, които са всъщност пари на американските данъкоплатци в България, как се аргументира това нещо? Is it just because Bulgaria is a good partner, which you are? Or is it because we like you, which we do? No. Дали е защото България е добър партньор, вие сте такъв, или дали е защото ние много ви харесваме, ние ви харесваме? It's because Bulgaria has always been and will always be important for one very important reason. It's where you're located. Това е защото България винаги е била и ще бъде важна заради своята локация. This has been a blessing and a curse throughout your history, but Bulgaria is in a very strategic location. Това е едновременно и хубаво и лошо
лошо, защото България е на много, през цялата ви история има доказателство за това, България е на стратегическа локация. So developing a partner and developing a partnership with such a strategically placed ally is deterrence. Така че създаването на едно партньорство и осигуряването на партньор с такъв съюзник като вас, на такова стратегическо място, е вече възпиране. Okay, I'll close with this. I would like to ask you to consider hiring veterans. If you hire a veteran, someone who's been in the military, you'll realize that we're more alike than we are different. Ще завърша със следното. Наемане на ветерани. Ако вие наемете ветерани, бивши военнослужащи, ще установите, че ние повече или по-малко много си приличаме. There's a way of explaining the military and civilians that some people like to use. A way of explaining? Има един начин, по който може това да се обясни. So some people will say that we are sheepdogs and that the rest of the public are sheep. Някои хора казват, че ние сме овчарски кучета, останалите хора са овце. I hate that comparison because it's not true. None of you are sheep. We're all just people. Аз наистина мразя това сравнение, защото никой от нас не е овца, ние всички сме хора. And we all fight in our own way for the same things. И ние всички се борим по нашия начин за едни и същи неща. And that's just the freedom to make our own choices and really just keeping our family safe. It's that simple. И наистина се свежда до свободата да правиш собствени избори и да запазваш и предпазваш семейството си. It takes courage to be in the military, to deploy to Afghanistan and to Kosovo as your soldiers do. They're there right now. To engage in the kind of training that your soldiers do. Наистина се иска кураж и смелост, за да си в армията, да бъдеш разгръщан на места като Афганистан и Косово, например, където има български войници, да участвате в тренировки и подготовки, в които те участват. Because you've lost Bulgarians this year. You've had deaths in training. The same with America. Защото ако вие сте изгубили българи тази година по време на обучение и подготовка, същото се случва и в САЩ. But you have to train like that if you're actually going to have deterrence. Но трябва да се тренира по този реалистичен начин, ако наистина искате да имате въздържащи способности. But you know what? It takes courage to start a business too. And to put everything on the line, all that you have into a dream. Знаете ли какво? Изисква се кураж да започнеш и да стартираш бизнес по същия начин и да се сложи всичко на масата и да заложиш всичко, само за да последваш мечтата си. So when I say we're alike, it's a compliment to us both. Така че когато казвам, че си приличаме, че сме подобни, това е комплимент. Thank you very much for this opportunity today to address you. And thank you for being the lifeblood of your nation. Благодаря ви още един път за възможността днес да говоря пред вас и за това, че сте кръвоносната система на вашата нация. We're very alike, you and I, more similar than we are different. Ние много си приличаме, повече си приличаме, отколкото се различаваме. And I'm proud to call you a partner. И с гордост ви наричам партньори. Thank you and God bless. Благодаря ви.